международния турнир Дънди, който набира инерция и вече втора година привлича страни от чужбина, които не са достатъчно добри, за да могат да се явят по критериите на състезанията за Световната купа. Нета Ривкин готова да започне с лентата. Силвия Митева ще излезе за последен път след Ривкин. След това една състезателка от Кипър, Трикомити, която ще видите за първи път в този репортаж. Корейката Йон Джаесон, Резатинова след нея, Дмитриева и Канаева ще завърши състезанието в столичната зала Армеец. Опа! Леко заклащам. И то на самия финал. Странно дали това е от умората или от прегарянето в състезание.